Една възрастна дама се дегизира като прислужница в имението на собствения си син, за да разбере коя всъщност е неговата арогантна бъдеща снаха. По време на годежното парти инфлуенсърката унизи непознатата и заложи цяло състояние, че тя никога няма да успее да я надмине на дансинга. Но пред всички крехката прислужница разкри изключителен талант и изпълни стъпки, които оставиха дори милионера без думи. Когато истинската й самоличност излезе наяве, булката разбра твърде късно, че нейната жестокост може да струва много повече от залога. Ситният дъжд чукаше по стъклата на кабинета, докато госпожа Ирина Витанова държеше между сбръчканите си пръсти плик от дебела хартия с цвят на слонова кост и гравирани златни букви. От месеци избягваше да го отвори, макар че вече знаеше какво съдържа. Поканата от собствения и син не би трябвало да тежи толкова, но тежеше. Къщата в Банкя, заобиколена от сини хортензии и мъгла, която сякаш никога не си отиваше, беше убежището, което тя избра, след като съпругът й си отиде. Андрей Витанов беше градил в продължение на 40 години империя, простираща се от хотели до строителни фирми из цялата страна, и когато почина, остави на единствения им син, Радослав, не само бизнеса, но и отговорността да поддържа жива репутацията на семейството за честност и труд. Ирина, от своя страна, се беше оттеглила. Беше заменила салоните и пътуванията с сутрини в градината и следобеди с четене, без да подозира, че един ден ще й липсва толкова много оживлението на живота. Тя отвори плика бавно. Вътре карта канеше на годежното парти на Радослав Витанов и Лариса Ангелова, което щеше да се проведе в слънчевото имение, семейната собственост в планината, след няколко седмици. Ирина познаваше името на Лариса отдавна, как би могла да не го познава? Момичето беше навсякъде. Бивша кралица на красотата, днес тя управляваше профил с милиони последователи, където показваше пътувания, дрехи и мнения с самоувереност, граничеща с презрение към всеки, който не живееше по този начин. Ирина вече беше гледала, без да иска, няколко видеа на бъдещата си снаха. В едно от тях Лариса иронизираше диалекта на улична продавачка, в друго се смееше на дрехите на Фенка, която беше поискала снимка. Нищо фатално, може би, в очите на някой, който гледа повърхностно. Но Ирина имаше стар навик, почти забравен от околните сега, да наблюдава детайлите, които мнозинството пропускаше. Жест на нетърпение, усмивка, която не достигаше до очите, начинът, по който се отнасяше към тези, които сервират на масата. Това за нея казваше повече от всяка красива реч за автентичност или любов към ближния, фрази, които Лариса повтаряше в постовете си като някой, който рецитира празна молитва. Радослав обаче сякаш виждаше само публичната версия на момичето, усмихнатата, щедрата на думи, тази, която винаги имаше готов комплимент, когато камерите бяха включени. И Ирина разбираше защо. Синът й беше израснал заобиколен от отговорности, беше се научил рано да управлява хора и бизнес, но може би никога не се беше научил да се съмнява в тези, които се усмихват твърде красиво. Тя стана от футьойла и отиде до шкафа в коридора, където от десетилетия пазеше лакирана дървена кутия. Не я отваряше често. Вътре, защитени от избледнял червен кадифен плат, почиваха износени балетни обувки, смачкана сатенена панделка и малка трофейна статуетка, покрита с кърпа, която тя никога не си правеше труда да излага. Преди да стане баба, преди да стане съпруга, дори преди да срещне Андрей, Ирина беше друг човек. Човек, когото внуците й, служителите й, почти никой около нея не познаваше наистина. Тя затвори очи за миг, усещайки тежестта на стари решения. Беше напуснала сцената заради любовта, без никакво съжаление, беше отгледала син, грижила се за съпруг, поддържала мълчаливо основите на цяло семейство. Но тази част от нея никога не беше изчезнала напълно, тя просто спеше, чакайки може би точния момент да се събуди. И може би този момент беше поблизо, отколкото си представяше. Тя взе телефона и набра номер, който знаеше наизуст въпреки годините. От другата страна на линията познат глас отговори след няколко позвънявания. «Нели, аз съм», каза Ирина с леко треперене в гласа, в което се смесваха нервност и решителност. «Трябва ми услуга от теб». Голяма услуга. Нени Маркова беше нейна партньорка в състезанията преди десетилетия, преди да замени танцовите зали с управлението на агенция за домашни помощници в София.
Двете все още се чуваха от време на време, разменяйки спомени и смях за времената, когато се въртяха с часове без умора. Ирина! Каква приятна изненада! От какво имаш нужда? Трябва ми да ми намериш работа, отговори Ирина, гледайки през прозореца към мъглата, покриваща планините. Като домашна помощница. В слънчевото имение. Настъпи тишина от другата страна. В къщата на собствения ти син. Попита Нели невярващо. Ирина, ти полудя ли? Може би, отговори Ирина с половин усмивка, която никой не видя. Но трябва да открия с очите си и без никой да знае коя съм, каква жена ще влезе в това семейство. Преди да е станало твърде късно Радослав да го разбере сам. Нени въздъхна дълго, но познаваше приятелката си твърде добре, за да се опитва да я разубеди от вече взето решение. Ще видя какво мога да направя, каза тя накрая. Но ще ти трябва ново име. И добро оправдание за внезапното ти изчезване от светския живот. Ирина погледна още веднъж към дървената кутия на масата, към износените пантовки, които все още пазеха формата на краката и отпреди. Това, прошепна тя на себе си, е най-лесната част. 3 седмици по-късно едно такси се изкачваше по криволичещия път към слънчевото имение, а в него седеше жена, която почти никой не би разпознал. Белите коси на Ирина, преди винаги прибрани в елегантен коп, сега бяха пуснати и леко разрушени, хванати с обикновен ластик. Дискретните дрехи от износен памук бяха заменили фините материи, които обикновено носеше. Очила с дебели рамки криеха блудния блясък на очите й, а стойката, преди изправена като на балерина, беше нарочно прегърбена, сякаш десетилетия тежък труд бяха извили гърба й. Сега се казваше Златка Маркова, фамилия, заимствана от собствената й майка, починала преди толкова години, че никой жив не би могъл да свърже името с Ирина Витанова. Нени беше осигурила мястото чрез агенцията, представяйки я като опитна дама, вдовица, която трябва да започне живота си от начало, след като е загубила съпруга си и дома, в който е живяла. Не беше лъжа, просто не беше цялата истина. Слънчевото имение се появи пред нея, както винаги, величествено, заобиколено от перфектно подстригани градини, с гледка, която се спускаше по планината, докато се изгуби в зеления хоризонт. Колко пъти Ирина беше вървяла по тези коридори като господарка на къщата. Сега влизаше през входа за персонала, както държеше да напомня на себе си при всяка стъпка. Посрещна е госпожа Стефанова, икономката, отговорна повече от 10 години за функционирането на имота с точността на швейцарски часовник. Тя беше жена на средна възраст, с твърд, но невраждебен поглед, която огледа новата служителка отгоре до долу, преди да заговори. Значи ти си Златка. Нени ми говори добре за теб. Надявам се да оправдая доверието, госпожо Стефанова, отговори Ирина, насилвайки гласа си да звучи по-пресипнал и уморен от естествения и тон. Тук работим здраво, но с уважение, каза Стефанова, вече вървейки по коридорите и посочвайки стаите. Господин Радослав е справедлив шеф. А годеницата му? Стефанова прекъсна изречението си, сякаш премисляйки, преди да каже твърде много на непозната. Годеницата му какво? Попита Ирина, опитвайки се да изглежда просто любопитна, а не отчаяно заинтересована. Да кажем, че госпожица Лариса си има своите особености, отговори Стефанова, избирайки думите си внимателно. Ще разбереш с времето. Не се наложи да чака дълго. Още първия следобед, докато помагаше за подреждането на кърпите в зоната на басейна, Ирина чу силен и кристален глас да ечи из градината. Това е грешно, напълно грешно. Крещеше Лариса Ангелова, сочейки към цветна аранжировка, която украсяваше една от масите на терасата. Поисках бели рози, а не тези жълтеникави неща от задния двор. Отговорната служителка, младо момиче на име Петя, се опитваше да се обясни, заеквайки извинения за проблем с доставката от цветаря. Не искам да знам за проблеми с доставката, прекъсна я Лариса, без дори да погледне момичето в очите. Искам да знам защо не можете да направите нищо както трябва в тази къща. Ако зависи от мен, ще сменя целия екип преди сватбата. Ирина, скрита зад подстриган храст, почувства как стомахът й се свива. Ето я, от плът и кръв, жената, която синът и смяташе да заведе до олтара.
Красива, без съмнение, русите коси падаха на каскади, скулптурното тяло беше подчертано от лека рокля, лицето беше перфектно, както само някой с време и пари за поддръжка може да има. Но имаше нещо в начина, по който говореше, сякаш хората около нея бяха фигури на шахматна дъска, което потвърждаваше всичко, от което Ирина се страхуваше. Лариса се отдалечи към къщата, все още мърморейки за чуждата некомпетентност, а Петя остана там, с насълзени очи, опитвайки се да оправи цветята както може. Нека ти помогна, каза Ирина, приближавайки се бавно, все още с пресипналия глас на Златка. Благодаря, прошепна Петя, бършейки набързо очите си. Тя винаги е такава. Особено когато идват гости. От колко време работиш тук? Попита Ирина, подреждайки цветята с ловкост, която издаваше години на изтънчен вкус, макар че се опитваше да го скрие. 2 години. Господин Радослав винаги е бил чудесен с нас. Но откакто се сгоди, нещата тук малко се промениха. Ирина си отбеляза на ум всяка дума. Тя не беше от жените, които съдят по слухове, и знаеше добре, че една сцена не определя целия характер. Може би Лариса беше просто нервна заради подготовката, може би имаше лош ден. Трябваше да наблюдава повече, с търпение, без да се оставя на първите впечатления, колкото и тези първи впечатления да тежаха вече като камъни на дъното на майчиното й сърце. Същата вечер, легнала в тясното легло в стаята за персонала, толкова различно от главния апартамент, който беше заемала десетилетия в същата тази къща, Ирина затвори очи и помисли за сина си. Къде ли беше Радослав в този час? Дали вече беше забелязал малките знаци, които тя едва започваше да вижда? Все още беше твърде рано да е сигурна в каквото и да било. Но едно Ирина вече знаеше, решението й да дойде тук, дегизирана, далеч не беше лудост, а може би най-разумното нещо, което беше правила от години. Следващите дни донесоха рутина, която, за изненада на самата Ирина, тя почти започна да цени. Събуждаше се рано, помагаше в приготвянето на закуската, грижеше се за спалното бельо, поливаше растенията в зимната градина. Имаше нещо пречистващо в това да използва собствените си ръце за прости задачи, далеч от заседанията на борда и спешните телефонни разговори, които запълваха стария и живот до Андрей. За миг тя почти забравяше защо е там. Почти. Беше на 4-та сутрин, когато видя Радослав отблизо за първи път след пристигането си. Той слизаше по главното стълбище, облечен в светлосиня риза, с телефон до ухото, обсъждайки нещо за строителен договор в Пловдив. Ирина, носейки поднос с сгънати кърпи, наведе очи инстинктивно, сърцето й заби лудо. Възможно ли беше той да не я разпознае? Добро утро, каза Радослав разсеяно, минавайки покрай нея в коридора, с очи все още фиксирани в екрана на телефона. Добро утро, господин Радослав, отговори Ирина, с пресипнал и тих глас, почти шепот. Той дори не вдигна лице. Мина право напред, погълнат от собствените си задачи, а Ирина почувства смесица от облегчение и тъга, която не очакваше. Имаше логика, разбира се, белите и разрушени коси, дебелите очила, прегърбената стойка, всичко се съюзяваше, за да я превърне в просто още една от многото служителки в къщата. Но имаше нещо болезнено в това да бъдеш толкова напълно невидима за очите на собствения си син. Спомни си тогава, когато Радослав беше момче и я следваше из хола, докато тя упражняваше танцови стъпки с Кришом, в малкото свободни моменти, които имаше между грижите за къщата и помощта за Андрей в бизнеса. Мама танцува красиво, казваше той с очи, греещи от детско възхищение. Къде беше това любопитно момче сега, толкова погълнато от отговорностите на света на възрастните, че дори не забелязваше хората около себе си? Тя прибра спомена дълбоко в гърдите си и продължи напред, носейки подноса до гардероба за бельо. Марта, готвачката, стана първата и истинска приятелка в този нов живот. Жена с лесен смях и пъргави ръце, Марта командваше кухнята от 15 години и знаеше всяка тайна на семейство Витанови, или поне така вярваше. Изглеждаш като човек, който е видял много в живота, Златке, коментира Марта един следобед, докато двете белеха картофи рамо до рамо. Имаш нещо различно в себе си. Не мога да го обясня, но го има. Ирина се усмихна леко, внимателно. Животът учи човека да се справя, да ще. Така е.
И тук напоследък трябва доста да се справяме, каза Марта, снижавайки глас, сякаш стените имаха уши. Госпожица Лариса става все повзискателна. Вчера нареди да сменим цялото меню за вечерята, защото реши, че рибата изглеждала твърде бедна за гостите, които ще ли да дойдат. А господин Радослав какво мисли за всичко това? Марта сви рамене, жест, който носеше повече информация, отколкото всяка дума би могла. Мисля, че той е толкова заед с бизнеса, че дори не забелязва половината от нещата, които се случват в собствената му къща. А когато забележи, тя винаги има готово красиво оправдание. Бърза е в думите, това момиче. Тази фраза ехтеше в ума на Ирина през целия ден. Бърза в думите. Беше точно онзи вид талант, който можеше да измами заед човек с добро сърце, свикнал да вярва в най-доброто у хората, човек като Радослав, отгледан от родители, които винаги са ценили повече характера, отколкото външния вид, но който може би, сред толкова много отговорности, беше загубил малко способността си да вижда отвъд повърхността. През нощта, в малката стая, която делеше с друга помлада служителка на име Кристина, Ирина чу далечния звук на музика от старото радио върху скрина. Старо болеро от времената, когато самата тя се въртеше из най-елегантните салони в страната. Без да усети, пръстите й започнаха да тактуват върху матръка, левият й крак очерта, почти незабележимо, стъпка, която тялото и никога не беше забравяло. Ти танцуваш ли? Попита Кристина изненадано, гледайки се квартирантката си с истинско любопитство. Ирина спря веднага, сърцето й се разтоптя. Танцувах, преди много време. Младежка работа, отговори тя, изключвайки радиото с може би прекалена бързина. Кристина се засмя, без да придава голямо значение, и скоро заговори за други неща. Но Ирина остана там, легнала в тъмното, чувствайки как тялото й изтръпва от усещане, което смяташе за заспало от десетилетия. Може би беше поблизо, отколкото си представяше, до това да загуби контрол над собствената си история, да изпусне в невнимателен жест истината, която толкова се стараеше да скрие. Трябваше да бъде повнимателна. Имаше още много да открие за Лариса Ангелова и времето, знаеше тя, течеше срещу двете им, срещу фарса, който поддържаше, и срещу сватбата, която наближаваше с големи крачки. Рутината в слънчевото имение следваше своя ритъм, а с нея растяха и подготовките за голямото годежно парти, насрочено за след няколко седмици. Камиони докарваха декорации, цветари посещаваха имота почти ежедневно, а екип от кетеринг вече тестваше менюта в кухнята на Марта, предизвиквайки постоянен шум, който обземаше цялата къща. Именно сред този хаос Ирина стана свидетел на сцената, която щеше да промени, макар и дискретно, нейното възприятие за спешността на мисията й. Бай Рикардо, най-старият градинар в имота, човек с мазолести ръце и лесна усмивка, който се грижеше за градините от почти 20 години, беше получил задачата да презасъди цяла леха с рози до главната тераса, точно там, където щяха да се проведат речите на партито. Проблемът беше, че поръчаните разсъди бяха пристигнали с закъснение поради непредвидено обстоятелство в транспорта и лехата. След обеда, когато Лариса реши да инспектира подготовките, все още беше частично празна. Какво е това? Гласът на Лариса проряза въздуха в градината като камшик. Поисках цъфнала градина за моите гости, а ти ми даваш това, дупка в пръста. Госпожице Лариса, разсадите пристигат утре сутринта, гарантирам, че до партито не ме интересува утре. Прекъсна го тя, тропайки сток по каменния пот. Знаеш ли колко важни инфлуенсъри ще снимат тази градина? Колко марки ще искат партньорство с мен, след като видят тези снимки? А ти ми се явяваш с това нелепо оправдание. Бай Рикардо наведе глава, с рамене, превити от публичното унижение, докато други служители, включително Ирина, се преструваха на заети с други задачи наблизо, без смелост да се намесят. Ще реша това още днес, обещавам, прошепна градинарят, почти умолително. Надявам се. Защото ако не го решиш, ти ще се обясняваш на Радослав защо ще трябва да отложа всичко заради един некомпетентен градинар. Лариса се отдалечи към имението, оставяйки бай Рикардо да стои там, гледайки празната леха, сякаш той беше виновен за целия дъжд, който беше забавил доставката седмици по-рано. Ирина, чувствайки гърдите си свити от възмущение, се приближи бавно.
Тя винаги ли ви говори така? Попита тя, коленичайки до него, за да помогне в подготовката на почвата. От известно време насам, да, отговори бай Рикардо, без да вдига очи. В началото, когато започна да излиза с господин Радослав, беше само усмивки. Но след като годежът беше обявен, стана друг човек. Или може би показа коя е всъщност. Думите останаха да висят във въздуха, натежали от тежест, която Ирина почувства в стомаха си. Тя помогна на градинаря да подготви останалата част от лехата в мълчание, мислейки как тази сцена, толкова малка в очите на тези, които живеят заобиколени от лукс, разкриваше толкова много за истинския характер на един човек. Не красотата на лицето или елегантността на дрехите определяха някого, а начинът, по който се отнасяше към тези, които нямаха никаква власт над живота му. Същата вечер, изтощена физически и емоционално, Ирина седна сама на малката дървена пейка в задната част на имота, където далечният звук на китара, на която свиреше един от охранителите, достигаше нежно чрез вятъра от планината. Мелодията, без текст, напомняше бегло за танго, което тя беше танцувала преди десетилетия в препълнена зала, когато все още използваше собственото си име и живееше под светлините на прожекторите на един различен живот. Тя затвори очи и остави спомена да я завладее. Спомни си деня, в който срещна Андрей, който я наблюдаваше как танцува от дискретен ъгъл на залата, очарован не от безупречната техника, а от страстта, която тя влагаше във всяко движение. Спомни си първия път, когато той я покани на танц, плахите стъпки, любовта, която разцъфна между завъртанията и тактовете. И си спомни също нощта, в която реши да окачи балетните обувки, избирайки да гради семейство до него, без съжаления, но винаги носейки онази страст, скрита дълбоко в сърцето си. Може би беше време да остави тази страст да диша отново. Не знаеше още как, нито кога, но чувстваше, че събитията около нея, арогантността на Лариса, моментната слепота на Радослав, несправедливостта, претърпяна от бай Рикардо, я водеха стъпка по стъпка обратно към сцена, на която никога не си беше представяла, че ще стъпи отново. Тя стана от пейката, коленете й протестираха срещу прегърбената стойка, която поддържаше по цял ден заради дегизировката, и тръгна обратно към стаята за персонала, решена да продължи да наблюдава, да продължи да се учи, да продължи да чака точния момент за действие. Защото, беше абсолютно сигурна, този момент наближаваше. По пътя мина отново покрай лехата, която беше помогнала да подготвят. Бай Рикардо вече си беше отишъл да почива, но беше оставил там, внимателно подредени, инструментите за следващия ден, като човек, който не губи достоинство дори след като е бил публично унизен. Този малък жест на грижа, на някой, който продължаваше да върши работата си старателно дори когато е малтретиран, трогна Ирина по начин, който не очакваше. Помисли си колко много други хора през годините са били третирани по този начин в собствения й дом, който тя беше помогнала да издигнат заедно с Андрей, без тя някога да разбере. Може би това беше, в крайна сметка, истинската цел на нейното присъствие тук дегизирана, не само да предпази сина си от погрешен брак, но и да преоткрие със собствените си очи тихата стойност на тези, които работят здраво, далеч от светлините на прожекторите, поддържайки се мазолестите си ръце блясъка, който другите показваха на снимките. Слънцето на следващата сутрин завари Ирина вече на пост, помагайки на Кристина да подрежда спалното бельо, когато спешно повикване от госпожа Стефанова я накара да прекоси тичешком главното крило на слънчевото имение. Радослав беше разлял кафе върху купчина важни документи в кабинета и се нуждаеше от помощ, за да почисти всичко преди видеоразговор с инвеститори. Влизайки в стаята, Ирина намери сина си коленичил на пода, опитващ се да спаси подгизнали листове с салфетка, с лице, напрегнато от притеснение. "Нека аз помогна, господин Радослав", каза тя, коленичайки до него със същата спокойна ловкост, която винаги беше демонстрирала пред всяко домакинско затруднение. Работиха в мълчание няколко минути, отделяйки все още спасяемите хартии от тези, които бяха изгубени завинаги. Радослав, погълнат от работата, коментира почти на себе си: "Майка ми правеше така. Решаваше всяка каша, без никога да губи самообладание." Ирина почувства как сърцето й забива лудо, но запази лицето си наведено, концентрирана върху хартиите. "Вашата майка сигурно е забележителен човек", отговори тя внимателно.
Беше, каза Радослав и нещо в гласа му носеше тежестта на тъга, смесена с объркване, което той самият сякаш не разбираше напълно. Искам да кажа, тя е жива, слава Богу, само дето напоследък е малко дистанцирана. Отиде да урежда лични дела, така каза. Липсват ми съветите й, честно казано. Той вдигна очи, вглеждайки се за миг във възрастната служителка, коленичила пред него, и нещо сякаш проблясна в ума му, странно чувство за познатост, което не можеше да назове. Ирина, забелязвайки продължителния поглед, наведе лицето си още повече, преструвайки се на напълно концентрирана върху документите. Благодаря ти, Златка, нали? Попита той накрая, помагайки и да стане с кавалерски жест, който тя разпозна със свиване в гърдите като нещо, което той беше научил от собствения си баща. Точно така, господин Радослав. За мен беше удоволствие да помогна. Имаш един, не знам, елегантен начин да правиш нещата, коментира той без злоба, просто като искрено наблюдение. Малко хора успяват да запазят такава стойка, дори наведени на пода да чистят бъркотия. Ирина насили скромна усмивка, сърцето й биеше твърде силно. Години практика, господин Радослав. Животът учи човека да запазва самообладание, дори когато всичко наоколо се срива. Той кимна замислено и върна вниманието си към компютъра, вече подготвяйки се за разговора с инвеститорите. Ирина се оттегли от стаята възможно най-бързо, колкото позволяваше дискретността, със сърце, все още учестено от опасната близост на този момент. В коридора, няколко минути по-късно, тя се засече с Лариса, която слизаше по стълбите, облечена за фотосесия, която щеше да се проведе в градината същия следобед. Воденицата спря, оглеждайки Ирина отгоре до долу с поглед, в който се смесваха любопитство и подозрение. Ти си новата, нали? Онази Златка, каза Лариса, скръстила ръце. Да, госпожице Лариса. Имаш странно държание за прислужница, знаеш ли? Коментира тя, свивайки очи. Изправена стойка, внимателен начин на говорене. Къде си работила, преди да дойдеш тук? Ирина почувства как тръпки на тревога преминават по гърба й. Но запази спокойствие, както винаги беше правила пред деликатни ситуации през живота си. Работила съм в много семейства през годините, госпожице. Човек се научава да се оформя според средата, в която служи. Лариса я гледа още няколко секунди, сякаш се опитваше да разгадае пъзел, който не се подреждаше напълно, преди да поклати глава и да продължи по пътя си, видимо губейки интерес. Внимавай да не се месиш там, където не ти е работа, каза тя през рамо, с тон, който смесваше предупреждение и презрение. Аз забелязвам всичко, което се случва в тази къща. Ирина наблюдаваше бъдещата си снаха как се отдалечава към градината, с развяваща се рокля и перфектно подредена коса, блестяща под сутрешното слънце. Без съмнение зад тази култивирана красота се криеше остър ум, Лариса не беше глупава, далеч не. Тя забелязваше детайли, преценяваше хора, изчисляваше рискове. Може би именно този ум, съчетан с липсата на състрадание, на която Ирина вече беше свидетел няколко пъти, правеше всичко още по-опасно. Трябваше да бъде още по-внимателна от тук нататък. Но трябваше и да продължи до край, защото всеки изминал ден потвърждаваше, че първоначалните й подозрения не бяха плод на прибързано съдене, а на майчинска интуиция, която рядко грешеше. Тя се върна към задачите си, но разговорът с Радослав продължаваше да ехти в ума й, докато сгъваше чаршафи. Липсвали му съветите на майка му, беше казал, без да подозира, че самата му майка е на няколко метра разстояние, дегизирана, слушайки всяка дума. Имаше болезнена ирония в тази ситуация, смесица от близост и дистанция, която стягаше гърдите на Ирина повече от всяко унижение, което би могла да претърпи като Златка. В същото време всяка негова фраза, всеки жест на инстинктивна доброта, потвърждаваха увереността и, че е отгледала човек с добро сърце, човек, който заслужаваше да бъде защитен от това, което все още не успяваше да види ясно. Трябваше само търпение и може би малък тласък от съдбата, за да може истината за Лариса най-накрая да излезе наяве пред всички. 10 дни преди голямото бодежно парти, слънчевото имение се превърна в истинска строителна площадка за естетика. Бели шатри започнаха да се издигат на главната поляна, дървен дансинг беше инсталиран близо до терасата, а екип по
Осветлението прекарваше часове в тестване на светлинни ефекти, които се отразяваха във водите на басейна, сякаш бяха падащи звезди, прикувани към земята. Лариса сякаш живееше в състояние на постоянно напрежение, обикаляйки имота с клипборд в ръка, поправяйки всеки детайл с взискателност, граничеща с мания. Нищо не изглеждаше достатъчно добро в нейните очи, цветята винаги бяха погрешни, приборите никога не бяха достатъчно полирани, саундтракът, избран от организатора, трябваше да бъде преправян 3 пъти, докато задоволи нейния изтънчен вкус. Ирина, която вече беше свикнала с трескавия ритъм на къщата, наблюдаваше всичко с месица от умора и повишено внимание. Един следобед, докато помагаше за подреждането на столовете в главната зала, тя стана свидетел на сцена, която накара кръвта и да заври, макар че запази, както винаги, спокойното изражение на Златка. Наетият организатор, опитен мъж на име Росен, представяше на Лариса финалните варианти за декорация на арката, където двойката щеше да приема поздравите на гостите. Лариса, без дори да оцени работата внимателно, сваси нос. Това прилича на декорация за детски рожден ден, каза тя небрежно. Нищо не си разбрал от това, което поисках. Госпожице Лариса, следвахме точно референциите, които изпратихте, значи не знаеш как да интерпретираш референции, прекъсна го тя, като гласът й се повиши. Честно казано, не знам защо продължавам да плащам за толкова посредствена услуга. Преправих всичко до утре или ще си потърся друг професионалист, който наистина знае как се работи. Росен, видимо смутен пред останалите служители, кимна мълчаливо и започна да разглобява часове внимателна работа. Ирина почувства почти неконтролируемо желание да се намеси, да напомни на Лариса, че съществува граница между взискателност и жестокост, но се сдържа, напомняйки си още веднъж за ролята, която трябваше да поддържа до точния момент. Стефанова беше тази, която се приближи до нея по-късно, докато двете се преструваха, че пренареждат покривките за маси, за да коментира тихо: никога не съм виждала някой да се отнася така с хората, преди господин Радослав да влезе в живота й. Когато излизаха тайно, тя беше друга, много по-симпатична с всички. Мислиш ли, че се е променила, или просто е крила коя е всъщност? Попита Ирина, любопитна за гледната точка на някой, който работи в къщата от толкова дълго време. Стефанова помисли за миг, сгъвайки внимателно салфетка, преди да отговори. Мисля, че хората не се променят чак толкова, Златке. Мисля, че просто ни отнема време да видим какви всъщност винаги са били. А тя, колкото поблизо е до това да получи каквото иска, толкова по-малко се старае да се крие. Тази фраза отекна в ума на Ирина до края на деня. Имаше проста, но точна мъдрост в думите на Стефанова, мъдрост, която често обягваше именно на тези, които, заслепени от любовта или от бързината да вярват в най-доброто у хората, предпочитаха да не виждат очевидните знаци. Същата вечер, докато помагаше за подреждането на масата за официалната вечеря, която Лариса организираше, за да впечатли някои влиятелни роднини на Радослав, Ирина стана свидетел на друг разкриващ епизод. Младата годеница, забелязвайки, че едно от сервираните ястия не отговаря точно на това, което беше поискала от готвача, извика Марта пред всички гости и я смъмри остро, без да се интересува от смущението, което предизвикваше. Радослав, седнал на масата, леко сбърчи чело, изглеждайки некомфортно от сцената, но не каза нищо, може би защото не искаше да създава лошо настроение пред роднините, може би защото все още не можеше да признае пред себе си, че нещо е дълбоко сгрешено с жената, която беше избрал за съпруга. Ирина, наблюдавайки всичко от дискретен ъгъл на стаята, почувства гърдите си свити от притеснение. Времето изтичаше, а тя все още не знаеше точно как и кога ще разкрие истината, която носеше. Но една увереност растеше в нея с всеки изминал ден. Когато моментът настъпеше, щеше да бъде невъзможно за всеки присъстващ да пренебрегне това, което наистина е заложено на карта. След като гостите се оттеглиха и къщата най-накрая утихна, Ирина помогна на Марта да прибере съдовете в кухнята, двете в мълчание, уморени от дългия ден. Забеляза, че ръцете на готвачката трепереха леко, все още разтърсени от публичното смъмряне, което беше претърпяла часове по-рано. Не обръщай внимание, Златке, каза Марта, опитвайки се да изглежда силна. Вече съм свикнала. Така е, когато работиш за богати хора. Търпим, защото ни трябва работата.
Никой не би трябвало да търпи унижение, за да запази работата си, Марта, отговори Ирина с твърдост, която за миг избяга от уморената маскировка на Златка. Ти си отличен професионалист. Днешното ястие беше божествено, аз самата опитах малко в кухнята. Марта се усмихна, трогната от неочакваната любезност, и двете довършиха работата в тихо съучастие, което растеше всеки ден между тях. Ирина, изключвайки светлините в кухнята, преди да се оттегли, помисли за колко много жени като Марта, мъже като Бай Рикардо, момичета като Петя съществуваха и с толкова много богати къщи в страната, понасейки в мълчание отношение, което никога не биваше да приемат за нормално. И помисли също, че може би нейната мисия тук не беше само да спаси сина си от погрешен брак, но и да даде глас, макар и дискретно, на всички тези, които рядко биваха чути. Седмица преди партито, слънчевото имение получи неочаквано посещение, което почти срина цялата внимателна дегизировка, която Ирина поддържаше до тогава. Госпожа Терзиева, стара приятелка на семейство Витанови, пристигна без предизвестие, за да връчи лично годежен подарък, възползвайки се от това, че минаваше през района на път за хотел, където щеше да прекара уикенда. Ирина я видя да слиза от колата през прозореца и сърцето й почти спря. Терзиева беше спътница на Ирина в безброй благотворителни чайове, социални срещи и, което е по-важно, беше свидетел лично на някои танцови изпълнения, които Ирина беше правила преди десетилетия, още преди да срещне Андрей. Ако някой можеше да я разпознае, дори под тази внимателна дегизировка, това беше Терзиева. Трябва да избягвам да пресичам пътя й, прошепна Ирина на себе си, приютявайки се набързо в задния килер, далеч от главния вход. Прекара целия следобед, намирайки си задачи в най-отдалечената част на имота, избягвайки всяко приближаване до гостната, където Терзиева разговаряше оживено с Лариса за подготовките за голямото събитие. За късмет Радослав беше на бизнес среща извън града, което поне спести на Ирина необходимостта да избягва два риска едновременно. Стефанова беше тази, която, без да знае за реалната опасност, почти издаде ситуацията. Златке, ела тук да помогнеш за сервирането на кафето на гостенката на госпожица Лариса, извика икономката, намирайки Ирина скрита зад оранжерията. Довършвам една задача тук, госпожо Стефанова. Кристина не може ли да отиде? Кристина е заета в пералнята. Ела бързо, няма да отнеме много време. Нямайки алтернатива, Ирина намести дебелите очила постабилно на носа си, прегърби още повече рамене и последва Стефанова до гусната, със сърце, което тупаше толкова силно, че се страхуваше да не бъде чуто от двете жени, седнали на дивана. Сервира кафето с леко треперещи ръце, с забити в земята очи, избягвайки всякакъв директен зрителен контакт с Терзиева, която разговаряше разсеяно за стари спомени с Лариса. Знаеш ли, Лариса, познавах една великолепна жена, преди десетилетия, която танцуваше така, както малко хора съм виждала през живота си, коментира Терзиева, без да си представя ефекта, който думите и ще предизвикат у служителката, която се оттегляше дискретно от стаята. Скъпа приятелка! За съжаление тя изчезна малко от светския живот напоследък. Колко интересно, отговори Лариса отекчено, позаинтересувана от собствения си телефон, отколкото от разговора. Аз също съм отлична танцорка, знаете ли? Спечелих дори конкурс по танци в училище. Ирина, вече почти излизайки от стаята, сдържа иронична усмивка пред нелепото сравнение, което Лариса направи, без да си представя, че същата, великолепна приятелка, спомената от Терзиева, беше на няколко метра разстояние, дегизирана, сервирайки кафе. Тя се измъкна на косъм от това посещение и веднага щом Терзиева се сбогува часове по-късно, Ирина си позволи дълбока въздишка на облегчение, приютявайки се в малката стая за персонала, за да успокои разклатените си нерви. Едва вечерта, по време на вечерята, сервирана за Радослав и Лариса насамена. Терасата, Ирина стана свидетел на друг разкриващ момент. Минавайки дискретно по коридора с купчина с гънати дрехи, тя чу Радослав да коментира с разтревожен тон: получих оплакване днес от Росен, организатора. Каза, че си била доста груба с него онзи ден. О, Радославе, не преувеличавай, отговори Лариса с лек смях, почти небрежно. Просто бях взискателна, защото искам всичко да излезе перфектно за нас. Знаеш колко се старая това парти да бъде незабравимо.
Знам, любов моя, но хората коментират. Стефанова спомена също, че си била рязка с Марта пред гостите. Ах, тези хора преувеличават всичко, каза Лариса, докосвайки леко ръката му с пресметната нежност. Познаваш ме, никога не бих била несправедлива с някого без причина. Може би бях само малко по-твърда, отколкото беше необходимо, но е защото толкова много ме е грижа за теб и за това семейство. Радослав изглеждаше временно удовлетворен от обяснението, но Ирина, наблюдавайки отдалеч, забеляза мимолетната сянка на съмнение, която премина през лицето на сина и, преди той да се усмихне обратно на буденицата си. Беше малко, почти незабележимо, но беше начало. Първите пукнатини се появяваха на перфектната повърхност, която Лариса беше изградила толкова внимателно, и Ирина знаеше, че й трябва само търпение, за да станат тези пукнатини в крайна сметка невъзможни за игнориране. Тя се оттегли в стаята си същата вечер, носейки две противоречиви усещания. От една страна, облегчението, че се измъкнала на косъм от разпознаването от Терзиева, което би могло да разруши месеци планиране за секунди. От друга страна, нарастващо притеснение, забелязвайки как Лариса борави с думите с такава ловкост, превръщайки всяка критика в доказателство за отдаденост и нежност. Нямаше да бъде лесно да убеди Радослав в истината само чрез разкази на трети лица, той щеше да има нужда да види със собствените си очи, без посредници, истинския характер на жената, която смяташе да вземе за съпруга. И това, знаеше Ирина, щеше да изисква решителен момент, публичен, невъзможен за заобикаляне с добре репетирани оправдания. Може би този момент беше поблизо, отколкото си представяше, скрит сред финалните подготовки на това парти, което наближаваше стремително като влак, който няма да даде заден ход. В навечерието на голямото парти, слънчевото имение сякаш дишаше в ускорен ритъм. Белите шатри вече бяха напълно издигнати, поляната безупречно подстригана, а стотици светлини, окачени между дърветата, чакаха само падането на следващата нощ, за да се запалят в спектакъл, който Лариса беше планирала детайлно, за да впечатли най-влиятелните гости от своята социална мрежа. Ирина прекара целия ден, включена в последните подготовки, помагайки за полирането на сребърните прибори, подреждането на цветните аранжировки и организирането на покривките, които ще покрият десетки масички, разпръснати из градината. Физическата умора обаче беше по-малка в сравнение с емоционалната тежест, която носеше със себе си, откакто беше решила да се впусне в тази мисия. Вечерта, след като всички останали служители вече се бяха оттеглили, Ирина остана сама на задната тераса, наблюдавайки светлините на града да блестят в далечината сред мъглата, която се спускаше нежно по планината. Именно там, в онзи момент на тихо уединение, тя си позволи най-накрая да размишлява върху всичко, което я беше довело до тук. Спомни си Андрей, спокойния и решителен начин, по който той водеше семейния бизнес, винаги уважавайки всеки служител, сякаш беше част от голямо разширено семейство. Той беше този, който преди десетилетия беше убедил да се пенсионира от танцовите състезания, не от егоизъм, а от искрена любов, която търсеше да изгради до нея нещо потрайно от аплодисменти и трофеи. Можеш да продължиш да танцуваш за мен, завинаги, без нужда от публика, беше и казал той в нощта, когато тя обяви решението си да напусне сцената окончателно. И така беше в продължение на десетилетия. Ирина танцуваше само за него, в празните стаи на къщата, на годишнините от сватбата, в редките моменти на отмора между срещи и бизнес пътувания. Когато Андрей си отиде преди малко повече от 5 години, отнасяйки със себе си онази частна и предана публика, Ирина почувства, че важна част от нейната идентичност също е изчезнала. Прибра балетните обувки в дървената кутия, покри трофея с кадифената кърпа и остави танцорката в себе си да заспи отново, този път може би завинаги. Досега? Шум от стъпки я накара да се обърне и тя видя Кристина да се приближава, също неспособна да спи поради естественото вълнение, което предхождаше голямо събитие. Не можеш да спиш и ти ли, Златке? Попита девойката, сядайки до нея на терасата. Главата ми е пълна с мисли, дъще. Работа на възрастни хора. Утре ще бъде голям ден, коментира Кристина, гледайки към осветените шатри в далечината. Чух, че госпожица Лариса е наела дори група на живо да свири след вечерята. Казала, че ще танцува за гостите, за да покаже колко е добра в това.
Ирина почувства тръпки по гърба си, интуиция, която не можеше да обясни напълно. Тя танцува ли добре? Не мога да кажа, никога не съм я виждала. Но постоянно говори за това, казвайки, че никой тук не би могъл да танцува по-добре от нея. Мисля, че иска да впечатли всички утре. Тази информация ехтеше в ума на Ирина през останалата част от нощта, семесвайки се с спомените за Андрей, с старите учения на учителите по танци, които я бяха оформили, с трофеите, пазени толкова дълго в тъмнината на шкафа. Имаше нещо поетично, почти съдбовно, в съвпадението на това съобщение да се появи точно в навечерието на парти, на което тя самата щеше да присъства, наблюдавайки всичко в мълчание, както беше правила през последните дни. Тя се сбогува с Кристина малко след това, връщайки се в малката стая за персонала, но сънят се забави. Легнала в тъмното, Ирина почувства за първи път, откакто беше пристигнала в слънчевото имение, искра от нещо, което отдавна не беше изпитвала, почти неконтролируемо желание да се върне към танца, не от суета или желание за признание, а като начин да почете всичко онова, което беше жертвала през живота си, и може би, кой знае, като начин най-накрая да защити сина си от капана, който се залагаше пред очите му, без той да успява да го види ясно. Тя стана тихо и отиде до малкия куфар, който беше донесла със себе си, скрит в дъното на гардероба. Там, между обикновените дрехи и някои лични вещи, беше запазила, без да казва на никого, един единствен чифт балетни обувки, не старите, износени от времето, а нов чифт, който беше купила, преди да напусне дома си, като някой, който носи със себе си надежда, твърде дискретна, за да я признае на глас. Държа ги за дълъг миг между ръцете си, усещайки меката тъкан върху сбръчканата кожа, и помисли колко години са минали от последния път, когато беше усещала тази текстура преди спектакъл. Прибра обувките отново, без да знае още дали ще има смелостта да ги обуе публично, и се върна в леглото, със сърце, разделено между страха да изложи истинската си самоличност и горещото желание най-накрая да защити семейството, което беше изградила с толкова много жертви. Затвори очи, търсейки съня, който упорито бягаше, и остави един последен спомен за Андрей да я придружи до зори, неговата усмивка, горда, аплодиращ сам в празната зала, казващ, че тя е и винаги ще бъде най-талантливата балерина, която очите му някога са съзерцавали. Денят на голямото парти изгря с безупречно синьо небе, сякаш самата природа се беше съюзила в полза на педантичните планове на Лариса Ангелова. От ранните часове на сутринта, слънчевото имение кипеше от дейност, цветари даваха последни щрихи на аранжировките, озвучители тестваха оборудването, което щеше да разнася музиката из целия имот, а екип по грим и прически се беше настанил в една от стаите за гости, изключително за да подготви булката. Ирина, заедно с останалите служители, облече униформата, запазена за големи събития, колосана бяла блуза и дискретна черна пола, допълнени от престилка, която криеше още повече фигурата и сред морето от служители, които щяха да обслужват гостите. Помогна за организирането на последните маси, провери разположението на сребърните прибори и накрая получи инструкции от Стефанова за своя пост по време на приема, щеше да бъде близо до зоната за напитки, помагайки на главните сервитьори. С напредването на следобеда гостите започнаха да пристигат впечатляваща поредица от луксозни автомобили. Известни бизнесмени, личности от висшето общество, дигитални инфлуенсъри, които Лариса държеше да подчертае в социалните си мрежи, и разбира се, най-близките роднини на Радослав, включително братовчеди и чичовци, които Ирина разпознаваше отдалеч, принуждавайки се да отклонява поглед бързо, за да избегне нежелано разпознаване. Градината, напълно трансформирана, изглеждаше като излязла от списание за декорация, маси, украсени с бели ленени покривки, цветни композиции с вносни рози, светлини, окачени между дърветата, които на свечеряване ще създадат магически ефект на целия имот. Група на живо, разположена на дискретна сцена близо до дансинга, настройваше инструментите си, чакайки момента да започне саундтрака на вечерта. Радослав обикаляше сред гостите, приемайки поздрави и пожелания, с искрена усмивка на човек, който сякаш за миг забравя всички малки тревоги, натрупани през последните седмици. До него Лариса буквално сияеше под прожекторите, които сама беше осигурила, облечена в дълга златна рокля, която отразяваше светлината на зареза, с безупречно прибрана коса в елегантен кок, украсен с малки кристали. Толкова се радвам, че дойдохте,
казваше тя многократно на всяка нова група гости, винаги придружена от личен фотограф, който записваше всеки перфектен ъгъл за бъдещите й постове. След вечерята, сервирана с безупречна точност от екипа на къщата, организаторът Росен обяви началото на бала, канейки двойката да открие дансинга с първата песен за вечерта. Радослав и Лариса танцуваха обикновен валс, репетиран набързо през предходните седмици, получавайки топли аплодисменти от всички присъстващи. Но беше след това, когато групата смени ритъма с по-оживена музика, когато Лариса реши да завземе центъра на вниманието напълно. Пускайки се от прегръдките на Радослав, тя започна да изпълнява поредица от ясно репетирани стъпки, движейки тялото си с увереност, граничеща с преднамерена демонстрация, предизвиквайки аплодисменти и ентусиазирани възгласи от публиката, опиянена от шампанско и възхищение. Някой тук мисли ли, че може да танцува по-добре от мен? Изкреща тя насред дансинга, въртайки се с триумфална усмивка на лицето, с разперени ръце, сякаш предизвикваше цялата събрана публика. Силно се съмнявам. Гостите се засмяха, аплодирайки още повече, някои викаха преувеличени комплименти за нейната безупречна техника и вроден талант, докато Лариса се наслаждаваше на всяка секунда от това внимание, което смяташе за заслужено и неоспоримо. Ирина, разположена дискретно близо до зоната за напитки, наблюдаваше всичко с внимателно неутрално изражение, макар че вътрешно чувстваше как нещо се раздвижва, стар спомен, събуждащ се от дълбок сън пред тази демонстрация на безмерна суета. Краката й, почти по собствена воля, започнаха да маркират нежно такта на музиката върху дървения под, жест толкова фин, че никой наоколо дори не забеляза. Тя все още не знаеше в онзи конкретен момент, че нейната собствена вечер е на път да поеме в напълно неочакван завой. От другата страна на дансинга Радослав аплодираше годеницата си с малко насилствена усмивка, оглеждайки се, за да провери реакцията на най-важните гости, особено на някои съдружници, които поддържаше внимателно от години. Забеляза с неудобство, което предпочете да не изследва в онзи празничен момент, как Лариса изглеждаше позаинтересувана да докаже превъзходството си, отколкото просто да отпразнува любовта, която ги обединяваше. Беше мимолетно усещане, бързо удавено от звука на музиката и блясъка на светлините, но което оставяше все пак неприятен остатък в някой ъгъл на съзнанието му. Марта и други служители си разменяха дискретни погледи от единия до другия край на градината, коментирайки шепнешком преувеличената демонстрация на булката, докато бай Рикардо, отговорен за наглеждането на светлините в градината същата вечер, само платеше глава, мърморейки нещо за това как определени хора никога не знаят кога да спрат. Стефанова, внимателна към всеки детайл от организацията, се приближи до Ирина за кратък миг, коментирайки тихичко, че вечерта тепърва обещава много изненади, без да си представя колко пророчески ще бъдат думите й. Музиката продължаваше да свири и Лариса, все още в центъра на дансинга, изглеждаше решена да удължи максимално този момент на лична слава. Изпълни още няколко репетирани стъпки, изтръгвайки нови въздишки на възхищение от публиката, докато очите й, обхождащи гостите в търсене на още внимание, не попаднаха случайно върху дискретната фигура на Ирина, стояща близо до масата с напитки, чието крака все още маркираха нежно такта на музиката, без тя самата да осъзнава напълно. Нещо в това фино движение събуди изостреното внимание на Лариса, винаги търсеща всяка възможност да затвърди лидерската си позиция. «Ей, ти! Жената от персонала!» Извика тя, сочейки директно към Ирина, гласът й носеше тон на подигравателно забавление, което веднага привлече любопитните погледи на най-близките гости. «Видях те да си тактуваш там. Ти също ли обичаш да танцуваш?» Неудобно мълчание се настани сред служителите наблизо, всички наясно, че всеки отговор може да бъде опасен пред непредсказуемия темперамент на булката. Ирина, чувствайки десетки очи да се обръщат в нейна посока, се поколеба за миг, обмисляйки възможността просто да отрече и да изчезне дискретно сред сенките на градината. «Само се наслаждавах на музиката, госпожице», отговори тя с характерния пресипнал глас на Златка, опитвайки се да отклони вниманието. Но Лариса, обзета от еуфорията на собствения си спектакъл и може би малко повлияна от чашите шампанско, които вече беше изпила, не беше готова да остави темата да умре там. «О, не бъди скромна!» настоя тя, правейки няколко стъпки в посока към Ирина, с надменна усмивка, играеща на перфектно боядисаните й устни.
Хайде де, всички тук заслужават малко да се позабавляват. Обзалагам се, че никога не си танцувала нищо друго освен хоро на селски събор. Нервни смехове отекнаха сред някои гости, несигурни дали трябва да се смеят на шегата или да се чувстват неудобно от очевидната подигравка, насочена към възрастна служителка. Радослав, наблюдавайки сцената отдалеч, сбърчи вежди, подразнен, но все още без да разбира напълно сериозността на този момент, който се разиграваше пред очите му. Знаеш ли какво? Продължи Лариса, обзета сега от идея, която сякаш я радваше дълбоко. Да направим игра. Ако успееш да танцуваш по-добре от мен, пред всички тук, ще ти платя 100 000 лева. Точно така, 100 000 лева, тук и сега. Но ако аз спечеля, както е очевидно, че ще спечеля, ще трябва да признаеш пред всички, че аз съм непобедима. Предложението, казано с тон на небрежна шега, но натоварено с лошо прикрито презрение към скромното положение на служителката, която предизвика смесица от смях и шепот сред присъстващите. Някои гости започнаха да снимат сцената с телефоните си, чувствайки, че нещо паметно, или смущаващо, е на път да се случи. Стефанова, близо до там, се приближи до Ирина с спешен шепот. Златке, не е нужно да приемаш това, тя е пияна и е жестока. Никой няма да те съди, ако просто си тръгнеш от тук. Ирина обаче почувства как нещо се запалва в нея, пламък, който съчетаваше десетилетия потиснато обучение с нарастващо възмущение пред безпричинната жестокост, на която беше свидетел многократно през последните седмици. Помисли за бай Рикардо, унизен в градината, за Марта, смъмрена пред гостите, за Росен, принуден да преправи часове работа заради чист каприз. Помисли и за Радослав, и за сватбата, която наближаваше като влак без спирачки. Тя вдигна очи, взирайки се директно в Лариса за първи път, откакто беше пристигнала в тази къща, и нещо в стойката й се промени фино, почти незабележимо за някой, който не внимаваше. Много, гърбът се изправи с няколко сантиметра, брадичката се вдигна със стара достолепност. Приемам предизвикателството, каза тя със сериозно спокойствие, което изненада самата Лариса за кратък миг. Шепот на изумление премина през публиката. Лариса, временно изненадана от неочаквания отговор, бързо възвърна надменната си усмивка, жестикулирайки към диригента на групата. Перфектно! Свирете нещо оживено, нещо, което показва истинска техника. Нареди тя, обръщайки се към гостите с уверено намигване. Пригответе се да видите как се танцува наистина, хора. Групата смени нотите и първите акорди на инструментално танго започнаха да изпълват нощния въздух, обгръщайки целия имот в електрическо напрежение, което никой присъстващ нямаше да забрави скоро. Ирина си пое дълбоко дъх, чувствайки сърцето си да бие учестено, вече не от страх, а от очакване, което не беше изпитвала от десетилетия. Тя бавно свали престилката, която носеше над униформата, подавайки я на Кристина, която наблюдаваше сцената с отворена уста, неспособна да повярва на това, на което щеше да стане свидетел. Тръгна към осветения дървен дансинг, като стъпките й ставаха по-твърди с всеки изминат метър, сякаш самото тяло, заспало от толкова години, започваше да се пробужда от дълъг сън. Радослав, объркан от неочаквания развой на събитията, се приближи до края на дансинга, любопитен и същевременно притеснен от неловката ситуация, която буденицата му сякаш беше създала. Гостите образуваха широк кръг около пространството, запазено за танца, с вдигнати телефони, шепнейки в очакване. Никой не знаеше точно какво да очаква от тази възрастна дама с бели коси и обикновено държание, но всички чувстваха в натежалия въздух на тази нощ, че нещо изключително е на път да се разкрие пред собствените им очи. Лариса влезе първа на дансинга, движейки се с увереността на някой, който вече смята победата за гарантирана още преди да е започнал. Изпълни поредица от технични стъпки, научени в частни уроци, които тя държеше да споменава в социалните си мрежи, изтръгвайки вежливи аплодисменти от гостите, които, макар и впечатлени от нейната ловкост, изглеждаха по-любопитни за това, което изненадващата конкурентка щеше да покаже. Когато завърши представянето си, получавайки топли аплодисменти, които тя попи като някой, който получава трон по рождение, Лариса се отдръпна в страни на дансинга, скръствайки ръце с победоносна усмивка, очаквайки Ирина просто да се откаже пред невъзможното сравнение. Но Ирина не се отказа.
Тя остана неподвижна в центъра на дансинга за миг, с затворени очи, поемайки дълбоко дъх, докато увертюрата на тангото изпълваше нощния въздух. И тогава, в точния момент, в който мелодията набра сила, тялото й започна да се движи. Това, което се случи в следващите минути, остави цялата публика в пълно мълчание, което бързо се превърна в шепот на нарастващо изумление. Движенията на Ирина, далеч от сковаността, която възрастта и предполагаше, течаха с впечатляваща прецизност, всяка стъпка пресметната с десетилетия натрупан опит, всяко завъртане изпълнено с лекота, която сякаш предизвикваше самите закони на физиката. Ръцете й се разтягаха с театрална елегантност, краката й се плъзгаха по дървения дансинг, сякаш танцуваха върху облаци, а лицето й, преди скрито зад дебели очила и уморено изражение, сега се озаряваше от всепоглъщаща страст, която напълно трансформираше външния й вид. Гостите, с отворени уста, започнаха да аплодират спонтанно още по средата на изпълнението, някои ставаха от столовете си, други записваха всяка секунда с телефоните си, треперещи от вълнение. Групата, забелязвайки мащаба на момента, засили музиката, следвайки безупречния ритъм, зададен от прецизните стъпки на тази дама, която само преди няколко минути беше третирана с презрение и подигравка. Радослав, застанал на края на дансинга, почувства как нещо се раздвижва дълбоко в гърдите му. Имаше нещо в онази стойка, в онзи специфичен жест на вдигане на дясната ръка, докато се въртеше на пети, което събуждаше далечен спомен, почти забравен, от собственото му детство. Той присви очи, приближавайки се с една стъпка, опитвайки се да разбере странното чувство на познатост, което растеше с всяко движение, изпълнено от таинствената танцорка. Именно когато Ирина, в кулминацията на хореографията, вдигна лицето си директно към него, с очи, блестящи с интензивност, която той би разпознал навсякъде по света, истината най-накрая избухна през всички пластове на внимателно изградената дегизировка. «Мамо!» Думата се изплъзна от устните на Радослав почти без той да забележи, лицето му се трансформира в смесица от неверие, шок и всепоглъщаща емоция, която го остави парализиран на място. Мълчанието, което последва, беше абсолютно. Музиката достигна своя финал точно в онзи миг, сякаш самата съдба беше оркестрирала перфектното съвпадение, и Ирина, все още в финалната поза на своето представяне, с разперени ръце и гърди, задъхани от интензивния танц, се вторачи в сина си с очи, насълзени от сълзи, пазени седмици наред. «Да, сине мой», отговори тя накрая, гласът й възвърна истинския си тембър, чист и твърд, напълно различен от пресипналия шепот, който поддържаше през цялото това време. «Аз съм твоята майка». Хор от шокирани възгласи премина през цялата публика. Лариса, която беше наблюдавала цялото представяне с изражение, постепенно променящо се от презрение към невероятност, сега видимо пребледня, с отворена уста, неспособна да формулира нито една дума пред стряскащото разкритие. Това не е възможно», заекна тя, оглеждайки се трескаво наоколо, търсейки подкрепа в шокираните лица на гостите, които я заобикаляха. «Вие сте майката на Радослав. Госпожа Ирина Витанова». «Точно така», потвърди Ирина, вървейки бавно в посока към сина си, който все още изглеждаше неспособен да се помръдне, с насълзени очи, втренчени в тази жена, която беше успяла по някакъв необясним начин да се дегизира напълно пред всички, които я заобикаляха седмици наред. Радослав най-накрая реагира, прекосявайки последните стъпки, които ги деляха, и прегръщайки майка си силно, с глас, задавен от емоция. «Мамо, какво направи? Защо направи това?» Попита той, шепнейки срещу белите й коси, усещайки дребното и същевременно толкова силно тяло, което винаги го беше поддържало от детството. «Трябваше да узнае истината, сине мой», отговори Ирина, прегръщайки го в замяна с цялата сила, останала в изморените и от танца ръце. «Трябваше да узная със собствените си очи каква жена си на път да поставиш в центъра на нашето семейство». Лариса, все още парализирана от шок в средата на дансинга, почувства как всички погледи на гостите се обръщат бавно в нейна посока, натоварени сега с ужасно разбиране за истинското значение на това разкритие. Всички там бяха станали свидетели през същата онази вечер на презрението, с което годеницата беше третирала една уж обикновена прислужница, подигравателните коментари за нейната възраст и скромен външен вид, публичния залог, направен с такова високомерие, убедена,
че никога не би могла да загуби. И сега, пред всички, откриваха, че същата онази унижена жена е ни повече, ни по-малко от матриарха на самото семейство, в което Лариса възнамеряваше да се интегрира чрез брака. Радославе, аз не знаех, кълна се, че нямах представа, започна Лариса, с глас, който сега трепереше, опитвайки се отчаяно да възстанови образа на благост, който винаги проектираше публично. Беше само шега, никога не бих си представила, че тя е майка ми. Довърши Радослав, обръщайки се бавно, за да я погледне, а очите му носеха твърдост, каквато Лариса никога преди не беше виждала на това винаги любезно лице. А ако не беше? Щеше ли да се отнасяш към една възрастна и обикновена дама по същия начин, без никакъв проблем? Мълчанието, което Лариса предложи като отговор, беше по-разкриващо от всяка дума, която би могла да каже. Следващите дни след годежа се превърнаха в истински водовъртеж от трудни разговори, необходими обяснения и решения, които щяха да променят завинаги посоката на това семейство. Радослав, все още преработващ шока от откритието на собствената си майка, дегизирана като прислужница в къщата му, прекара часове в разговор с Ирина в библиотеката на Слънчевото имение, слушайки всеки детайл от пътуването, което тя беше предприела през последните седмици. Трябваше да разбера коя всъщност си на път да поставиш в центъра на нашето семейство, сине мой, обясни Ирина, държейки ръцете му с нежност, с очи, все още уморени от интензивната емоция на онази паметна нощ. Не съдех по външния вид, нито по слухове. Живях в тази къща, станах свидетел със собствените си очи как тя се отнасяше към тези, които смяташе за пониши. Радослав, макар първоначално наранен от липсата на доверие, която дегизировката на майка му представляваше, постепенно разбра дълбочината на майчината любов, мотивирала това толкова необичайно решение. Спомни си един по един епизодите, на които беше свидетел през последните седмици, публичното смъмряне на Марта, унижението на бай Рикардо пред незавършената леха, резките коментари, насочени към служители, които просто си вършеха работата по най-добрия начин. Що се отнася до Лариса, истината, изложена пред всички гости, направи невъзможен всеки опит за помирение. В следващите дни тя се опитваше многократно да оправдае поведението си, твърдейки, че е било само нещастна шега, че всички преувеличават сериозността на ситуацията, че заслужава втори шанс, за да докаже, че си е научила урока. Но Радослав, най-накрая свободен от превръзката, която прибързаната любов беше поставила на очите му, разпозна повтарящите се модели на презрение, които тя беше демонстрирала последователно през цялата им връзка, много преди онази разкриваща нощ. Не става въпрос само за това, което се случи с майка ми, каза той в последния разговор, който проведоха седмици по-късно, когато Лариса направи последен опит да възстанови разваления годеж. Става въпрос за това как се отнасяш към хората, когато вярваш, че никой важен не те наблюдава. И това, Лариса, разкрива повече за твоя характер от всичко, което публикуваш в социалните мрежи. Годежът беше официално развален, предизвиквайки значителен шум в социалните мрежи и светските хроники, но Радослав, подкрепен безусловно от наскоро преоткритата си майка, посрещна от звука със спокойствие, което изненада всички около него. През следващите месеци забележителна трансформация обзе живота на Ирина Витанова. Историята за нейното изненадващо представяне на годежното парти се разпространи бързо, първо сред приятели и познати, после чрез репортажи, които прославяха нейната изключителна съдба като бивша шампионка по танци, напуснала светлините на прожекторите за десетилетия в името на семейството. Вместо да се оттегли отново в дискретния живот, който водеше толкова години, Ирина реши публично да прегърне онази страст, която преоткри на дансинга в Слънчевото имение. С ентусиазираната подкрепа на Радослав тя създаде културна фондация, посветена на предлагането на безплатни уроци по танци за младежи от бедни общности из целия район, използвайки значителна част от семейните ресурси за финансиране на стипендии, публични изяви и обмен с реномирани танцови трупи от цялата страна. Марта, бай Рикардо, Стефанова и всички останали служители на имението получиха, по лична инициатива на Ирина, специално признание за своята отдаденост и търпение през годините, включително значителни подобрения в заплатите и условията на труд, които никога не бяха подобаващо оценени преди онзи разкриващ епизод. Петя, младата служителка, унижена седмици по-рано заради цветята, стана една от първите стипендиантки на новата фондация,
откривайки в уроците по танци талант, който самата тя не подозираше, че притежава до тогава. Радослав, наблюдавайки майка си как разцъфтява пред все по-голяма публика, най-накрая разбра урок, който щеше да носи през целия си живот. Истинското благородство на характера никога не се измерва със социалното положение, външната красота или броя на последователите в социална мрежа, а с искрения начин, по който се отнасяме към тези, които привидно нямат никаква власт да ни облагодетелстват. Да подцениш някого заради скромния му външен вид, както Лариса беше направила в онази съдбовна нощ, можеше да струва много по-скъпо от всяка сума пари, заложена небрежно на дансинга. И така, скъпи зрители, стигаме до края на историята на госпожа Ирина и нейното изключително пътешествие на дегизировка, смелост и лично преоткриване. Надяваме се, че този разказ е докоснал сърцата ви, както докосна нашите, докато го разказвахме. Ако тази история ви е развълнувала, не пропускайте да се абонирате за нашия канал и да оставите лайк на видеото, за да можем да продължим да ви поднасяме истории като тази, пълни с обрати и поуки за истинската същност на човешкия характер. Всеки ден ви носим нови разкази, които изследват най-разнообразни аспекти на живота, любовта, семейството и преодоляването. Не пропускайте следващите глави, които подготвихме специално за вас, и ни разкажете в коментарите какво най-много докосна сърцето ви в тази история на Ирина, балерината, която животът почти забрави, но която съдбата върна на сцената точно когато семейството й имаше най-голяма нужда от нея. Край на историята.